понеделник Франклин удари източната част на полуостров Юкатан. Очаква се природната стихия да се насочи към провинция Веракрус през следващите часове. Франклин идва с ветрове със скорост от 120 км в час, съобщиха от Американската национална служба за ураганите. В момента бурята се движи на запад с 12 км в час, а центъра й се очаква да достигне Веракрус днес. Очаква се Франклин да дойде с ветрове до 110-140 км в час, а вследствие на бурята вълните ще достигнат височина между 4 и 6 метра по протежението на брега на Веракрус. Според прогнозите се очаква урагана да удари бреговете на пристанищния град в ранните часове на деня, като ураган от категория 1. Рибарите от пристанища Веракрус вече се приготвят за предстоящата буря, като вадят лодките си от водата и ги завиват добре на сушата, за да ги предпазят от щети. Предполагаме, че много кораби ще бъдат разрушени, така че за нас ситуацията ще бъде много лоша. Затова изтегляме лодките си от водата. Така по тях ще има минимални щети. Въпреки че прерасна в ураган, Франклин започва да отслабва. Очаква се стихията да продължи към западната част на Мексико.